Работник оцеля по чудо, след като падна заедно с багера си от 400 метра в дерето на река. Вечерен час за непълнолетни и маски навсякъде в Бургас заради големия брой заразени с коронавирус. В Добричко възрастни хора с COVID след две дози на Pfizer. Те са с леки симптоми. НАТО с подкрепа за България във връзка с разследването на руската шпионска мрежа у нас. В Брюксел външният министър Захариева обсъди въпроса с генералния секретар на Алианса, с първите дипломати на Америка, Германия и други страни. Посланието от НАТО и от мен като генерален секретар е послание на солидарност. Това е посвета и у нас в 18. Добър вечер. Емисията започва с втори шанс за живот на един човек. Строителен работник заедно с багер паднаха от 400 метра в река Юговска по пътя за град Лъки. Пострадалият багерист, който е бил в съзнание след инцидента, е откаран в университетската болница Свети Георги в Пловдив. В спасителната операция са участвали пожарникари от Асеновград. Инспекцията по труда започна проверка, за да установи какви са причините за случилото се. От месец тече усилен ремонт и разширяване на пътя, който свързва манастира Кръстова гора, рудниците и град Лъки. Заради лошото време и снеговалежа, днес строителите прекратили работа по-рано. По обед, при слизане към една от стоянките на пътя, багера се наклонил встрани, а секунди по-късно полетял към реката. Поднесло го, багера паднал от пътя. Лъзнал се! Машината пропаднала към коритото на река Юговска, като изпочупила дърветата по пътя си. Повече от час екип на пожарната търсил подход да слезе до багера и да открие пострадалия работник. Шефа на пожарната в Асеновград слезнал додолу да го види и каза, че е в реката. Когато дошъл медицинския екип, открили пострадалия в съзнание на 50 метра надолу по склона. Попитал е дали и по други ударени. Адекватен е бил. Той не е скочил, багера го е свърлил. От болницата в Пловдив съобщиха, че багериста е с множество контузии и е в тежко състояние. От фирмата изпълнител на ремонта отказаха коментар, но заявиха, че ще направят вътрешна проверка. Инспекцията по труда разследва злополуката. Въвеждат по-строги противоепидемични мерки в Бургас заради ръста на заболели в морския град. Областта от седмици държи второто място по заболеваемост след София. Давид Сокнаров включваме на живо. Давид, здравей! Какви ще са новите ограничения и кога влизат в сила? Здравейте! Данните за последните 14 дни сочат, че област Бургас, заразените в областта са 900 на 100 000 души. Именно това налага и въвеждането на по-строгите противоепидемични мерки. Те бяха оповестени от здравния министър Костадин Ангелов, който пристигна в морския град, за да се запознае с ситуацията на място. С заповед на здравната инспекция се въвежда вечерен час за всички лица под 18 години. Те нямат право да излизат навън между 20 часа вечерта и 6 часа сутринта без придружител. Освен това, маските на открито стават задължителни на всички обществени места. Забранява се посещението на тържища, базари и които не предлагат хранителни продукти, както се отменят и всички масови мероприятия на открито и на закрито. Мерките влязоха в сила точно преди минути в 18 часа, но към този момент все още здравните власти няма да го обявят. По-скоро превентивно ще правят забележки. Вижте още. Хората може да не знаят тази вечер, може да не са чули, може да не са разбрали. Естествено, всички проверки ще имат както превантивен характер, така и санкционен. В смисъл такъв, че естествено, че ако някой не е уведомен или някой не знае, естествено ще му бъде правена забележка. 12097 са леглата за неосложнени пациенти, 74 са заети на национална база. Отделно имаме 1063 за интензивно лечение, 69% от тях са заети. Издали сме разпореждания на всички места, където имаме увеличен натиск. Всички дихателни апарати, с които разполага държавата, да бъдат разположени до леглата. Стана ясно още, че 36-годишна жена се е наложила
по спешност да роди тук в Бургаската болница. Тя е била в медикаментозна кома следствие на осложнение от COVID-19. Родила е чрез секцио в седмият месец. Към момента бебето е в стабилно състояние с отрицателен тест, но жената остава в критично състояние. Разбрахме, благодаря ти за включването. Близо 5000 са, извинявайте, в дума за възрастни хора с деменция в Добричкото село Опанец. 14 души вакцинирани срещу COVID-19 са дали положителни PCR тестове. Те са вакцинирани с Pfizer, като втората доза им е била поставена в края на февруари. Само 3 от вакцинираните са проявили симптоми на инфекцията. По темата от селото включваме репортера ни Невелина Няголова. Здравейте! 31 от общо 40 потребители на дома за възрастни хора с деменция са били заразени с COVID-19, като 14 от тях са били вакцинирани. Само 3 са имали повишена температура, което е наложило да бъдат приети в болница. Всички останали са го изкарали безсимптомно. От Рези и Добрич обясниха, че на 9-я ден след поставянето на втората игла от вакцината е пламнала заразата. Но точно заради вакцината заболяването е протекло по-леко. Експертите напомнят, че поставената вакцина не означава, че човек е напълно защитен, а по-скоро, че заболяването ще протече много по-леко и няма да се стигне до хоспитализация. Важно е да уточним, че в дома работят 12 санитари. Нито един от тях обаче не е пожелал да се вакцинира, когато стартира кампанията по вакцинация на служителите в социалните домове. 6 от санитарите са имали положителни проби заедно с възрастните хора. 3 от тях вече са се върнали на работа. За останалите 3 предстои да бъдат направени тестове и когато те покажат отрицателен резултат, ще могат да се върнат на работа в дома. А иначе в дома карантината изтича на 27 март. Вижте още по случая. В момента 3 вакцинирани възрастни хора от дома в Опанец, които са имали симптоми на коронавирусна инфекция, са в COVID-отделението към психиатричната болница в Карвуна. Според директора на РЗИ в Добрич, те са се заразили преди вакцината да им подейства. На практика от последната дата на вакцинацията до датата на първите оплаквания, които са имали, е един период, в който организма си още, съгласно кратката характеристика на продукта, на вакцината, организма все още не е имало как да синтезира достатъчно антитела. Благодарение на вакцината симптомите им са леки. И производителя на вакцината е написал, че вакцината не предпазва от заразяване, но тя осигурява по-лекото преболедуване и избягването на хоспитализацията в най-добрия случай. Утре 3 пациенти ще бъдат изписани, както и други 3 прекарали COVID преди да бъдат вакцинирани. По данни на Реза и Добрич, първата положителна проба в дома е била на човек от персонала. След това са направени бързи антигенни тестове на всички и така са установени останалите носители на COVID. Един от заразените, който е в по-тежко състояние, е настанен за лечение в многопрофилната болница в Добрич. Той не е вакциниран. Близо 5000 са новите случаи на коронавирус за последните 24 часа. Така вече надминахме най-високият брой от началото на епидемията до сега. През ноември миналата година имахме рекордните тогава 4828 заразени. Почти 9000 са настанените в болница. Рекорден е и броят на пациентите с нужда от интензивни грижи – 729. За сега данните показват, че ходът на епидемията все още е нагоре и в близките дни едва ли ще има положителна промяна. Болница Пирогов, 13.30 часа. Току-що е пристигнал екип на спешна помощ. Опитът да се настани пациента е неуспешен. Той се нуждае от кислород, а в болницата няма нито едно свободно легло с кислород. Линейката тръгва към друго лечебно заведение. Следващите дни подобни ситуации ще стават все по-чести. Болничните легла по-дефицитни. Според прогнозите на математици, дневният брой заразени може да надмине 5000 души. Ар се е още една единица. То ар намалява ефективното число, което казва един човек колко заразява. Вече има 1,30, сега 1,15. Дай Боже да продължи да намалява, но то още една едно. Все още продължава експоненциалния ръст. Големият брой заразени води след себе си увеличение на хоспитализациите. При предишната вълна само 6 пъти сме имали над 4000 заразени на ден за период от 8 седмици. Сега само за 3 седмици 7 пъти отчитаме такива стойности.
В средата на този месец броят на настанените в болница мина 7000 души и само за 3 дни наскочихме 8000. Очакванията са утре вече да минем 9000. Болните с нужда от интензивни грижи също нарастват. За пръв път имаме толкова много тежки случаи. Вече усещаме ефекта от това. От седмици, според Лъчезар Томов, има значителен скок в леталитета. Спокойно до 17 дена може да задминем рекорда, официалния рекорд брой починали на ден. Предишната вълна, когато беше около 4%, сега около 6%. При предишната вълна рекордът беше 221 починали за ден. При тази все още е 187. Възможно обяснение за високия леталитет е, че в официалната статистика влизат много малко от реално заразените. Ако според данните на университета Джонс Хопкинс, вчера бяхме на 10-то място в света по смъртни случаи на 100 000 души, днес вече сме на 9-то. А по техните изчисления за смъртността, сред 20-те най-засегнати от вируса страни в момента, ние се нареждаме на трето място. Как ще се развие епидемията от тук нататък? Това зависи от това доколко е разпространен британският вариант у нас. Ако не е достатъчно разпространен и може още да се разпространява, само това ще увеличи яр. Ще бъде по-бавен спада сега. Аз бях казал, че до края на до изборите би трябвало да видим максимума на хоспитализираните да започне да намалява. Има прита, ако има място за всички, които са болни, да бъдат приети. До края на другата седмица, според математика, може да се усети ефект от наложените мерки. Стига, разбира се, да не се окаже, че британският вариант те първа навлиза у нас. Държавите от НАТО изразиха подкрепата си към България в усилията за пресичане на руските действия. Това каза за БНТ генералният секретар на пакта Йенс Столтенберг в края на двудневната среща на първите дипломати на страните от НАТО. В нея участва и вицепремиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева. В рамките на форума тя разговаря и с новия държавен секретар на Съединените щати Антони Блинкен. Сега на пряката ни линия Десислава Апостолова. Деси, какво по-точно казаха министрите от НАТО за шпионския скандал у нас? Добър вечер от Брюксел. НАТО се отнася изключително сериозно към опазването на класифицирана информация. Затова и толкова категорична беше подкрепата към действията на българските власти. Думи на благодарност и на солидарност с действията им се чуха тук в щаб-квартирата на НАТО. Чуйте какво каза генералният секретар на пакта Йенс Столтенберг и германският външен министър Хайко Маас. Господин генерален секретар, министрите от Алианса обсъдиха ли възникналото напрежение между България и Русия след разкриването на шпионска мрежа в полза на Русия и отзоваването на двама руски дипломати? Какво е посланието ви към България и Русия? Посланието от НАТО и от мен като генерален секретар е послание на солидарност. НАТО приема защитата на класифицираната информация много сериозно и напълно подкрепяме усилията на България да се бори с зловредната дейност на Русия на своя територия. България виждаме определен модел на руско поведение, на опити за подкопаване на демократичните институции, опити за вмешателство във вътрешната политика и навлизане в полето на разузнаването. Това е част от определен модел. И ето защо е важно да сме заедно, да изразим солидарност, да работим с поделянето на информация и да си помагаме един на друг. Това е атака срещу суверенитета на една страна и не може да остане без последствия. Затова подкрепяме всичко, което българското правителство реши да предприеме. В рамките на форума Екатерина Захариева разговаря и с Антони Блинкен, който е за първи път в Европа в качеството си на държавен секретар на Съединените американски щати. Двамата са обсъдили различни въпроси, а той е казал, че няма търпение да работи с българските власти. Чуйте какво каза нашия външен министър. Получих подкрепа от и висока оценка за работата на българските служби и българското прокуратура и изобщо на българското правителство за разкритието на тази шпионска мрежа. Повярвайте, наистина нямаше колега, който да не изрази пълна подкрепа и благодарност на България, също и солидарност. И това е и толкова и силата и важното значение на този съюз, че всички заедно
трябва да устояваме и да бъдем единни в демократичните ценности и защита на суверенитета си, защото тази дейност на територията на Република България не е заплаха само за България, тя е заплаха за целия съюз. Външните министри от НАТО за пореден път се обърнаха към Русия с призив да бъде освободен Алексей Навални. Благодаря ти, Дези, за включването. В Индия откриха нов щам на коронавируса с двойна мутация. Според индийски вирусолог, тя позволява на вируса да заобиколи имунната система и го прави по-заразен. Различните варианти и щама с двойна мутация са открити в недостатъчни количества за обяснение или установяване на пряка връзка с увеличените инфекции. Това съобщава Индийското министерство на здравеопазването. Броят на заразените в Индия е близо 11 милиона и 800 хиляди души. По този показател страната е на трето място в света след Съединените щати и Бразилия. Два големи града, Делхи и Мумбай, започват тестове на случайен принцип на летища, гари и автобусни спирки. Без пълна карантина за Великден в Германия, новината беше потвърдена от канцлера Ангела Меркел. В опит да се справи с третата COVID вълна, Берлин предложи 5-дневно пълно затваряне в празничните дни. Меркел пое изцяло отговорност за предложението, но каза, че то е било прибързано, а в Брюксел Европейската комисия обяви по-строги правила за износа на ваксини за трети страни. Какви са те, вижте в следващата минута. Към механизма за контрол на износа на ваксини се прибавят два нови критерия. Първо, реципрочност. Ограничава ли страната, към която се изнася собствения си износ или суровини, по закон или по някакъв друг начин, и да се прецени дали износ за нея е оправдан. Вторият елемент е пропорционалност. Трябва да се вземе под внимание дали условията в държавата, която ще получи ваксини, са по-добри или по-лоши, и по-конкретно епидемиологичната обстановка, ходът на вакцинация и достъпът до ваксини. Целта е максимално да се гарантира достъпът до ваксини на гражданите на Европейския съюз, както и пълна прозрачност по отношение на износа. Решението на Брюксел в най-голяма степен ще засегне държави, които изнасят препарати, но и с най-голям брой вакцинирани, и по-конкретно Великобритания. По думите на Домбровски, с промяната на регламента не е насочена към никоя държава. Всяко искане за износ ще се разглежда по-отделно и категорични забрани няма да има. Държавите членки ще трябва да преценят дали заявените количества не застрашават доставките на ваксини и на суровини за производството им в самия съюз. Забележителното е, че по-строгият механизъм обхваща нови 17 държави, за които досега не е имало ограничения. С нови 52 милиона лева ще бъдат подпомогнати родителите на деца до 14 години, на които се е наложило да останат вкъщи и докато са затворени училищата, яслите и детските градини заради пандемията. Това обяви премиерът Борисов на днешното правителствено заседание. Той посочи, че с отпуснатите днес от кабинета финансови средства, общата сума по тази мярка нараства до 73 милиона лева. С предходния трансфер на средства по мярката помогнахме на над 41 000 семейства. Сега предстои кандидатстването за новите средства, които отпускаме днес. Помощта се изплаща пропорционално за дните неплатен отпуск, като размерът за един месец е 650 лева за семейства с едно дете и 975 лева за семейства с две и повече деца. Мярката има подоходен критерий, който беше увеличен на 150% от минималната заплата. Президентът Румен Радев посети българско мебелно предприятие в село Макариополско, община Търговище, и обсъди с ръководството как бизнесът се справя в условията на криза. Според президента, държавната подкрепа трябва своевременно да достига до малкия и среден бизнес, за да се ограничат последствията от икономическата и социална криза. Посочи, че малките и средни предприятия са гръбнакът на икономиката и съхранението им е единствената възможност за бързо възстановяване след криза. Напомни, че те представляват около 99% от всички предприятия, както в България, така и в Европейския съюз, и създават 75% от работните места.
Днес Министерският съвет реши Обзор да стане център на нова община. След проведения референдум за отделяне от Несебър, кабинетът също потвърди желанието на живеещите в Обзор и региона. Новата община ще бъде с административен център град Обзор, област Бургас. Тя ще включва освен Обзор селата Баня, Емона, Козница, Паницово, Приселци и Раковсково. Целта е да се създадат по-добри условия за населението в областта на административните, социални, здравни, транспортни, финансови и други услуги и по-ефективно управление. Промяната ще влезе в сила от деня на обнародването на указа на президента в Държавен вестник. Тогава общините у нас ще станат 266. Верижна катастрофа с 7 автомобила и 2 леко пострадали затрудни движението посока Варна по магистрала Хемус в района на Витиня преди обяд. Обилният снеговалеж, ниската видимост и заснежаването на платното са част от причините за инцидента, твърдят шофьори. От Агенция пътна инфраструктура твърдят, че преди катастрофата платното е било почистено от снега. Рано сутринта в района на разклона към прохода Витиня на магистрала Хемус е закъсал тир. Към 7 часа пристигна увлекач, за да го изтегли. Снеговалежът се усилил, паднала мъгла и видимостта значително намалява. Опитвайки се да заобиколи тира, лек автомобил не успял да спре и се забил в друга кола. Само за минути още 5 шофьори попаднали в капана на катастрофата. Аз се движах посока Ботевград и видях справа кола тук в лявата лента и някакъв тир дърпаха тук от пътна помощ. И видях ги отдалече, се опитах да спра, но пътната обстановка не предполагаше това и колата почна да се влачи и се ударих така. След това по мене още 2 коли от другата страна се ударих. Да. Беше ли добре почистено? Не, въобще. Въобще не беше почистено добре. Аз ги видях отново далече, опитах се да спра, но не можах. Обилният снеговалеж в района е започнал около час след полунощ и до сутринта натрупал 30 см нов сняг. Утапи твърдят, че снегорини са работили през цялата нощ. Магистралата била обработвана и с химикали. Информацията, която ние имаме преди настъпването на происшествието е, че района е бил добре почистен и обработен. Заради катастрофата движението на тировете от София до Ботевград беше спряно, а леките автомобили в посока Варна се движеха само в едната лента. Това предизвика задръствания в сутрешните часове. Което, разбира се, възпрепятства работата на снегопочистващите машини и тъй като движението е било ограничено, но се движили автомобили, наистина е имало моменти, в които изпреварващата лента е била с снежна покривка. След изтеглянето на катастрофиралите автомобили, снегорините почистиха участъка и към обята движението беше възстановено. Голям товарен кораб блокира Суецкия канал в Египет. Трафикът между континентална Африка и Синайския полуостров е блокиран. Плавателният съд е заседнал след като се е завъртял в тесния канал. Няколко влекача са направили опит да помогнат за преместването на огромния кораб с размери 400 метра дължина и 59 метра широчина. Той плава под панамски флаг със собственик, регистриран в Япония. Пътувал е от Китай за Ротердам в Нидерландия. Сега е ред на минутите за спорт. Днес Тереза Ставрева. Здравейте ли. Здравей, Нора. Георги Костадинов е новият капитан на националния отбор по футбол. Утре България излиза срещу Швейцария в първа квалификационна среща за световното първенство в Катар през 2022 година. Всички новини преди мача обобщава Стефан Георгиев. Решението си, кой ще е притежател на лентата, Ясен Петров е взел заедно с екипа си. При евентуално отсъствие на Костадинов, капитан на отбора ще бъде някой измежду Васил Божиков и Димитър Илиев. Нито сме гласували, нито нищо. Ние носим отговорността за това. Както и Георги ще носи отговорността за носенето на капитанската лента. Отговорността е голяма, но никога не съм бягал от нея. Напротив, винаги съм се чувствал комфорт, когато отговорността към мен е била такава. Така че осъзнавам ролята си и се надявам по най-добрия начин да свърша работата си. Ими симпатичен ми е. Селекционерът на тима се оплака както от неблагоприятното време, така и от здравословното състояние на футболистите, повечето от които са пристигнали на лагера с болешки.
Андрей Галабинов пропуска утрешния матч с Швейцария. Нападателят трябва да бъде възстановен обаче за двубоя срещу Италия в неделната вечер. Селекционерът Ясен Петров подчерта желанието си България най-накрая да започне да печели точки и намекна, че в крайна сметка за футболистите не би трябвало да има по-голяма мотивация от това, че играят срещу 16-я и 10-я в света в рамките на 4 дни. Ние ще търсим резултат, което е много важно, това световни квалификации. Търсим някакъв облик на нашия отбор, търсим някакви резултати. Общо взето сме повикали сплав между опитни и млади, тези, които са в най-добро състояние в момента. Аз чисто игрово искам да сме много балансирани, да сме практични. Някой да ми каже, аз трябва да ги мотивирам. Как да ги мотивираш? Играем с Швейцария и Италия. За каква мотивация говорим? Колкото до състава на Швейцария, единственият по-значим отсъстващ е защитникът Фабиан Шер. Иначе и селекционерът и капитанът на тима Владимир Петкович и Гранит Джака намекнаха, че отборът трябва да спечели утре вечер, без да е особено високомерен в поведението си срещу България. Сигурен съм на 99%, кой ще играе утре. Няма значение дали ще започнем 3-4-3 или 4-4-2. Всички напред или всички назад. Важното е да функционираме като състав. Не трябва да сме надменни. България излиза с нов треньор и 10 нови футболисти, което допълнително ще ги мотивира. Двубоят между България и Швейцария утре вечер в 19 часа ще бъде предаван на живо по БНТ-1 и БНТ-3. Младежкият ни национален отбор по футбол победи Украйна с 2-1 в контрола игра на в Турция. От 19 часа по БНТ-3 може да гледате двубой от Европейското първенство до 21 години между Чехия и Италия. Още новини от света на спорта очаквайте в централната ни емисия минути преди 21 часа. Това ми остана да ви кажа накрая, да останете с Поли Златарева и предаването още от деня. Довиждане!